Уважаеми млади учени и студенти, уважаеми бизнес лидери, уважаеми организатори, уважаеми депутати, министри и политици. Ако птичките се разлетяха и сега като кацнат обратно, искам реда, по който току-що уважих вашите гости, да бъде точно този ред, по който трябва да наредим новия път на България. В думичката държавен служител, по-важната думичка е служител. Когато създаваме добавена стойност, държавата не я създава. Нито политиците я създават, нито депутатите. Тя се създава от бизнеса. А този бизнес, за наистина да създава висока добавена стойност, трябва да бъдат там и младите учени. Ако искаме да градим България като един център на иновативен бизнес, ние трябва да подредиме точно по този начин нещата. Бизнес лидерите трябва да работят с младите учени, да създават добавена стойност, тази добавена стойност да създава данъчни приходи, които да идват в държавата, и ние политиците имаме само две задачи. Едната е тези пари да не отиват в погрешни посоки, и затова нашия призив е за нулева корупция. Не трябва да отидат в ничий джоб. Това са средства, които бизнесът ги е изкарал. И второто нещо е, когато ги харчим, да сме сигурни, че те се инвестират в България. Те не са просто похарчени. От тук нататък държавата има само тази роля – да помага на младите хора, да помага на бизнеса и да не прави грешки, когато прави своята социална политика, да бъде похарчени по най-добрия начин. И не веднъж в кампанията ни питаха, ама как така десни мерки, леви цели? Истината е следната. Добавената стойност се създава от успешните бизнеси. Ние трябва да направим всичко възможно тези успешни бизнеси да се чувстват свободни, да създават добавена стойност, да изнасят, да бъдат лидери не само в България, а и на международните пазари. Когато тази добавена стойност се създаде, нашата роля като правителство е да инвестираме в образование. Министър Денков е тук и той ще говори, съм сигурен за това. Образование на бъдещето, което ще направи така, че първокласниците днес трябва да бъдат адекватни на пазара на труда до 2080 година. Ние трябва да започнем да преподаваме умения, които до сега не са преподавани. Как се работи в отбор? Как се прави презентация? Как се прави аналитика, когато имаш много данни? Как, когато данните могат да дойдат при теб за 3 секунди, можеш да заключиш най-добрите заключения и да прецениш най-добрата преценка? Този тип умения ще бъдат уменията на бъдещето. И те трябва да се изграждат днес в нашите първокласници. Ако искаме да имаме адекватни хора, работници, бизнес лидери, иноватори, учени. Другото нещо, което искаме да постигнем, е здравеопазването да работи. Това ни е другата цел. Няма как да бъдем успешни в бизнеса и иновациите, ако здравната ни система не работи, ако работниците са ни болни, ако затваряме икономиката, защото не може да се вакцинираме. И тук държавата има голяма роля, но и бизнеса има роля. Моля ви, ви призовавам, защото трябва да сме практични. От днес нататък трябва да дигнем нивото на вакцинация. Моята първа заповед днес ще бъде в Министерски съвет. Всеки в Министерски съвет да влиза с зелен сертификат и се надявам, че това ще стане във всички министерства. Същото го направете и във вашите бизнеси. Трябва да дигнем нивото на вакцинация, ако искаме бизнесът да ни бъде отворен, ако искаме децата ни да ходят на училище, ако искаме болниците да не са ни пълни. Това е общо дело. Това е споделена отговорност, която всички заедно трябва да направим. И ако ние тези две неща направим
А, и най-важното. Нашите възрастни майки и бащи, не трябва никой от тях да бъде под линията на бедност. Независимо колко сме дясно ориентирани, аз се водя, че съм много про-бизнес с... И вярвам, че данъците трябва да са максимално ниски, да не се пречи, броя на разрешителните да се премахнат максимално. Но когато създаваме тази добра добавена стойност, трябва да я преразпределиме, така че никой в България да не остане зад борда. И така, когато питахте, чува ли властта, не само, че трябва да чува, а от тук нататък се надявам това да стане един непрекъснат диалог, защото нашата единствена роля е всички ние да сме успешни. А за да сме успешни, вие трябва да можете да работите добре, а вие, за да можете да правите иновативни продукти, трябва да се ангажирате младите студенти, младите учени и да покажем, че България може да бъде лидер в някои от секторите или в повечето сектори и иновациите, които ще излизат от България, да станат пример как една малка държава в Източна Европа може да покори ниши, пазари. И това, което преподаваме в харвардските курсове последните 14 години, беше много ясно. Имаме всички предпоставки да сме просперираща държава. Ако хванете на Соло модела, който е получил Нобелова награда, или на Шумпетър, който е първия модел за предприемачество, и единственият харвардски професор с цветен портрет в университета от това време. Всичките предпоставки са там. Нямаме една предпоставка, за която да не сме богата държава. Единственото, което ни липсва и е липсвало, нулевата толерантност към корупцията, координацията между всички нас, така че България да има един глас, да бъде с един бранд, този бранд да е позитивен и да бъдем конкурентни на световните пазари. Така че, да, властта чува, птичките се пренадреждат и аз бих го казал отново. Студентите, учените, бизнеса, властта. Благодаря ви.